Что си ты? О, кепа, брат, кепа! Кепа, что, труфен? Что ты делаешь? Дрефи, падаме в гьола. Здравейте, твичери! Спряха ни катаджи! Ще вадиш ли 20 кала? Да те снимам! Здравейте! Ай, сега че ми дръчи актовете. Сега са всички тактове ли? Дори и Лейс не ни спаси. Сега ще има сори бате. Сори бате, вече беше късно, като видя палката. Сега ще видим какво е положението. Се надяваме това да не ни прекрати трипа. Та отиваме на едно много яко място, изоставено платено, което не е ловено на него може би от 7-8 години и повече. Ще видим какви риби са останали в него. Със сигурност няма пастърви, защото никой не е пускал пастъри дълги години. Въпросът е да видим какви хищници са останали. Мирни риби 100% ще има някакви гигантски, но въпросът е да видим какви хищници ще има в гьон. Ники, какъв е тоя билет? За градския транспорт. Панахът е, че си без билет, че ли? Да. Честито. Е, аз издаях, виж, тъбът ви казахте, даже другите снимки ги нема. Браво. Това е, продължаваме, твичери. Ударете един лайк за този акт. Не ми писах акт. Не ти ли? Не. И верно да е страшно тигаска. Това е реката ли? Да. Тук ми е пастървил зъл. Здрасти. Ей, брумбър. Сега ще тестваме с примамките от миксираната кутия, в която има примамки за костур, щука, кефал, изобщо за всякакви видове примамки. Сега ще ловим с нея. Дано имаме успех, намираме се на едно изоставено място, намираме се на едни изоставени гилове, които никой не е ловил с години. Въпреки минусовите температури, трябва да успеем да излъжем някаква риба. Най-малкото не са били бодени тези риби, така че се надявам да успеем да хванем нещо и да ви покажем един як риболов, въпреки леда, който сковава пръстите ни. Ай! Па добре. Пичо е, тук мястото е уникално. И от двете страни е между планини. От сам планина, от тук планина, тук на този гьол, този по-големия, ще проверим дали има костури. Изглеждат брутално чисти, защото се пълнат от реката. Но е адски студено. Да се надяваме, че ще има някаква активност на рибите. Малко под нулата е температурата. Дано това не им повлия и реката да държи рибите активни. Много ли са прозрачни, бе? Сега подбираме тук, трябват ни някакви лайт силикончета, да проверим какви риби има. Ако има и дребни костури, по-ще ходим да проверим щуките, но за сега отиваме да проверим костурите. Дай кука да направя един джикрик. По-малки нямаш ли? Ако не искат на този едрия силикон, ще сложим някой по-дребен. За сега само проверяваме каква е големината на рибите. Ти за такива ли ме доведе? Има и по-едри, бе. това пак париума ще го изядат, бе, Ники. Това е замърбишинг, това. Важното е, че го има. Отиваме да търсим щуките, но поне видяхме, че има костуретки. Важното е, че отървахме капота. Това е студено време.
Проверяваме гьола стъпка по стъпка, така ще го врътнем да видим къде са групирали рибите. Да се успеем да намериме. Сега видяхме, че има костури в аквариумен размер, даже тия моите в аквариума ще ги изядат. Въпросът е да намериме пасаж с костури, едри костури, едри кефали някъде, където зимуват риби. И след малко почваме да въртиме за щуки. Дай го да го носа в аквариум. Не. Я. Е, изпусна. То силикон, то се удърви. Положението е мега зле, за сега ловиме е такива костурчета, които едва се усещат на въдицата да удрят. Опа, нещо голямо. Пана ли го е? Не е много голямо, но добре на тяга. Ники хвана първата риба. Първата истинска риба хванахме, хора, я да видим. Оу, кефали бе! Браво бе, зимни кефали! Е, за тия риби сме дошли тук. Браво бе, Ниго! Уха! Красавец! Елът! Красавец! Я! Уха, зимен кефал! Е, това вече е готино. И в десетка. Е, това е яко, в десетката, да. А, е, сега вече стана интересно. И той ли като костура? Да. Но искат много пауза, дълги паузи искат. Его, да, да, верно, его, на паузата и... Е, даже сега имах удар, виж с фонтаните. Да. Силикония. Давай, его и сега и на мене и чука. Его пак. Сега няма да иска на това. Ело, тук се виждат следите само на някакво животно. Еги ядряците. А, ето е, да. Към си я костур, брат. Да, то е много красавец. Да, верно на кафялото, а виж и моето като е прозрачно и не го хватат. Трофей! Трофей на риба, костур с големи очи, това е зародиш. Мога да си нахраним рибките в аквариума. Опа, бачко, бачко, тръгна! Товарния, товарния, момчета! Капо, капо и накрая товарни влак. Са реалчето. Кво си ти? Ооо, кепа, брат, кепа! Кепа, кепа, кепа! Кепа, че то е трофен! Кепа, момче! Това е густото на густата! Фърля йо на твоя букук и идвай да фащаш трофейния костур! Гмуркай се, гмуркай се! Гмуркай се, тоя го искам вътре, не мога го контролирам изрода. Бау, машини! Добре, бе! Ууу, браво, бе, камерамена! Ууу, бабочко! Казахи ти, бе! Добре, бе, каза ми, бе! Бате, как изтръгна това, не е реала, не е истина просто. Е, баси, гуси, генга, брат! Как тръгна, е, това е трофи пърч! Хора, е това са двете риби, които извадихме на минусови температури. Кефала. Кефала е още по-добро попадение, защото много рядко удрят кефали зимно време и то грамаден костур, който направо ме изпълни, защото удари на лайт въдичката на реалчето. Направо все едно ми удари амур с тази въдичка, а Ники много як кефал извади. Надявахме се да хванем още от тези зимни кефали. Но вече почват да ни падат пръстите, след малко отиваме да провериме и щуките, за сега ловихме само за така наречените дребни риби, въпреки че тия не са дребни, но на малки силикончета, сега ще опитаме на големи примамки. Само си стопляме малко пръстите, защото усещам как падат. Аз съм пред ампутация, пускам да, това пред джепа. Ники е пред ампутация, аз държа още мъжката. Фана ли бе? Тук още Ники закачи още една, тръгнахме да оправяме дрона. Големо ли е бе? Да, да. Сигурен ли си, че е риба? Не виж? Какво е това бе? Не знам, ама е. Ама е монстър. Брат, това е голямо, щом се запълва на твоята бояга. И върви настрани. Кепа, кепа. Ууу, виж го, това е нещо штука или огромен клен, бе, брат? Не знам, брат. Брат, това е огромна риба. Ууу, шаран, шаран. И е в устата, брат. Шаран ли? Шаран и то гол голям.
О, защо са, брато? Шаран ли бе? Изрод! Това шарко е, дай го тук насам! Това няма излезна лесно, брат. Внимай да не ти скъс. Уоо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 оДръж, дръж, не му дай изобщо зор, брат. Това чак сега се усети, че е ударил хора. Не е истина, шаран на силикон в устата. Все пак видяхме какво има в този изоставен гьол, който никой не идва. Брат, трябва го изкараме това, си штракнем с него. Трябва, мога да мине час това време. Викаш да си метам. Преди той легна, бе, брато. Не го напълвай, защото си легла. А виж колко леко вървеше преди да се усети, че си го фанал. Не дай го напълваш, ще направиш грешка. Това трябва бая да го потиш. Това го трябваш. А? Не знам то дали, че се поти, ама аз съм се изпотил, бе. Добре, че се ми потушат. Гледай, той закът ни. Е, закът ни, види, бъди готов. Не го изкарвай изобщо. Майко, какво е прасе! Красава! Дай кепа, бе! Какъв кеп, бе, брат? Ти от ли си какъв кеп? Ама нищо, ти спре го при кепа все пак. Е, какво да го приготвя? Това е с такова. Той, нали, след ще ти види кепа, какво ще направи? Той с този детски кеп, бате. Ще ти изкъса, брат. Тука го докарай на плитката, защото ще мога да навяза с бутиш. Няма скъса, това е сегуар, бате. Добре, бе, трябва да не го палим много. Майче. Ще са ми замръзнали и водачите. Това е прасе, да, водачи ти е замръзнал. Давай, почвата твърда ли е? Ти трябва. Чай, че от серията ръцете ми отият наобратно, надолу. Не го върти, че го откачиш, бе. Няма да, съм без контри, бе. Дай го настан. Леко, леко. Леко го така. Леко настан. Да? Леко вика. Мерим лека то, ръцете. То гуси генг. Да, те смера, ще го вадим като тур. Дай колан. Не се бай, се концентрирай, че ще го изтървеш, уйче. Леко. Батко, това няма да го уморим до нощеска. Това не е малка риба, брат. Оу, какъв е жмел. Огромен е! Его тоя пасаж ще издигне на жена си. Ало? Чай, това е един много шаран. Айде, ще ти звънна с гната. Айде. Затваряй, бе. Чекал, стига си звънна, ще изпуснеш рибата на живота си. Майко, гледай го какво е прасе, бе. Бутни го въздух, бе. Не, бе, не го изкарвай отгоре. Леко. Виде. Не го напълвай, леко. Готвил съм се, какво се... Готвил се, той ти беше укепаш. Да, беше, нали сте виде като само като тръгнах и... Вайрал. Леко, Никсън. Леко. А така го отрек. Туфалка. Дай, момче! Yes, бе! Чичо Митко, казах ти на какво наметаш, Чичо Митко! Виждаш ли, Чичо Митко? На тоя Евин, майко! Дай го, бе, брат! Еба си свинят! Кай, зимни честно! Зимни шарани на силикон, брат ми! Кай, честно, гледай за устата! Ударил си е право в устата! Няма такъв екшен, брато! Едвам! Страшна буца, брат! Това е поне 5 кила, брато! Не знам, нямаш и кантар, не го ли носи? Отровен е по дъното, брато. Е, баси му свинята. Баси красавец. Гледай какъв свиняр е то. Добър си. О, ево, закепването. Казах ти ли с това прозрачното? Свини облацка. Ако това видео ви кефи, ударете един лайк и се абонирайте заради този шарковец. Его, малък прозрачковец на бивърчето. Той
Той е така, като го гледате, в Jurassic танка в магазина няма да оцелее повече от 15 секунди и ще бъде налапан или от костур, или от штука, или от бас. Така че няма да го взимам за аквариума. Всъщност мога да го вземе. Але, връщаме. Да, няма го връщам. Имаш и шише. Aquarium and perch. Охо, тежка деформация, брат. Това е малформация. Не е мало штук или? Тия шарки не са естествени. Те не са естествени, да. Ми може би има и штук тук. Починаха да издребняват костурите още повече. Колкото си бях. Е, това е прозрачна семка. Дубле, дубле. Само аз ги разбирам тук. Почнаха да кълват гол след гол, но и водачите замръзват гол след гол. Та е време да си тръгваме. Сега ще проверим другата част на водоема, да видим там дали няма да излезе някой по-едър хищник като штука. Помислихме шарана, че е штука, но не. Сега ще отидем да метнем с штукарски примамки, да видим дали има и штука. Ако не, това ще стане следващия път. Пишете пак долу в коментарите дали искате да посетим това тайнствено изоставено място. Ай, твичери, отивам за штука. Надявам се, че видеото ви е харесало. Ако се интересувате какви бяха монтажите и силиконите, които ползваме, можете да видите в някои от предишните видеа за монтажи, които ще оставя долу в описанието. Там може да видите как да си направите подобни монтажи и да си вземете подобни цветове силикони. Риболова при минусови температури е адски труден. Първо, защото ви измръзват пръстите, измръзва ви влакното, слагаме бебешко олио, мазила за влакна, абсолютно нищо не помага. Просто условията са си трудни. Та, ако това видео ви е харесало, не забравяйте да шибнете един палец нагоре и гледайте някои от следващите видеа, които съм ви препоръчал тук на топ. Ай, пичове, чао!